Даден е многочленът, който е с параметър А, трябва да го запишем в нормален вид като начало. Преписвам си го внимателно и след това ще разкрия скобите 3х минус 4 плюс х плюс 2 по ах плюс 4. Трябва всяко с всяко да се умножи. 2х по 3х е 6х на втора, минус 2х по 4 8х, плюс 1 по 3х 3х, минус 1 по минус 4 минус 4. Плюса няма да промени знаците, които ще се получат на тези едночлени, така че аз директно ще си премахна скобите. Х по ах е ах на втора, плюс 4х, плюс 2 пъти ах плюс 8. Всъщност всяко с всяко трябва да бъде умножено. Ето по този начин, за да се получат тези едночлени. И започвам да ги групирам според степента на хикса, като от тях изнасям общ множител 6х на втора плюс ах. Изнасям х на втора пред скоби и в скобите остават 6 плюс а по х на втора минус 3х минус 8х плюс 3х плюс 4х. Получаваме 3х плюс 4х 7х, минус 8х, минус 1х, плюс 2 пъти ах и минус 4 плюс 8 е плюс 4. От тези също изнасям хикса на първа степен и така ще получа и нормалния вид на този многочлен. Мога да си ги завъртя тези наобратно, за да ми бъде по-удобно. 2а минус 1 по х плюс 4. Това е нормалният вид на този многочлен. Това беше условие А. Условие Б иска да кажем при коя стойност на параметърът А многочленът е от първа степен. За да остане многочленът от първа степен, това означава, че там, където имаме втора степен х на втора, в скобите трябва да получим 0, защото 0 по всяко едно число е 0. Това означава, че ще приравня на 0 6 плюс а и когато реша, ще получа, че за стойността на параметъра а минус 6 и заместя тук 6 минус 6 е 0, 0 по х на втора е 0. Този многочлен ще се получи от първа степен и остана в подточка да заместим параметъра с 9 и да разложим многочлена. 6 плюс 9 по х на втора плюс 2 по 9 минус 1 по х плюс 4. 9 плюс 6 е 15 х на втора. 2 по 9 18 минус 1 17 х плюс 4. Оглеждаме ги внимателно. Не е формула за съкратено умножение. Това означава, че трябва да ги групираме, за което са ни необходими 4 едночлена. И за това аз ще представя 17х като сбора на 12х плюс 5х плюс 4 и ще ги групирам 2 по 2. От 15х на втора плюс 5х ще изнеса общ множител 5х. Съответно ще остане 3х плюс 1, а от другите две ще изнеса 4, за да остане отново 3х плюс 1. И когато имаме
един и същ множител, който се повтаря, можем да го изнесем пред скоби и вътре в скобите да остана 5х плюс 4, така че това всъщност е начина, по който трябва да бъде разложен този многочлен. Задача 23. Скоростта на течението на река е 3 км в час. Скоростта на течението, записваме си съкратен запис. Лодка и сал отплават едновременно от речно пристанище А. Можем да си направим и малък чертеж, който да ни онагледи какво се случва. Отплават от пристанище А. Лодката се движи срещу течението с скорост 14 км в час. От тук можем да използваме скоростта на течението, за да намерим първо скоростта в спокойна вода, като прибавим тези 3 км в час. И след това още един път към спокойната вода да добавим още 3, за да станат 20 км в час скоростта по течението. Означаваме си времето от А по точка. Знаем, че времето, за което лодката плава от А до Б е с 45 минути повече от времето, за което се връща. Времето, за което се връща, ще бъде времето по течението. Него означаваме с хикс, като хикс трябва да бъде по-голямо от 0. И намираме, че времето срещу течението е с 45 минути повече, т.е. хикс плюс 45, 60, защото в един час има 60 минути, а ние трябва да работим в часове, защото скоростта ни е в километра в час. Съкращаваме и се получава хикс плюс 3 четвърти. И можем да си направим таблица, в която да попълним тази информация. Съответно скорост, време и път. Имаме по течението и срещу течението. По течението е 20 км в час. Времето казахме, че е хикс. Формулата за път е скорост по време. Значи в третата колонка от таблицата ние можем да запишем 20 по хикс. Същото правим и за срещу течението. Скоростта е 14 км в час. Времето е хикс плюс 3 четвърти. И по формулата за път попълваме последния ред. Разстоянието на отиване срещу течението е едно и също с връщането, така че ние можем да приравним тези два пътя, които се получават, за да съставим уравнение и след това да го решим. 20 по хикс си го приписваме. Разкриваме скобите, като умножаваме всяко едно от събираемите с 14. 14 хикс плюс, тук мога да си съкратя, 7 по 3, 21 втори. Прехвърляме 14 хикс от другата страна с противоположен знак. 20 хикс минус 14 хикс е 6 пъти хикс. И изразяваме неизвестен множител с действие деление. Съкращаваме на 3 и получаваме 7 четвърти, извинявайте.
И това 7/4 го използваме в формулата за S. 20 по хикс. Заместваме хикс с 7/4. Съкращаваме и получаваме, че 35 км е разстоянието между двете пристанища. И сега ще трябва да решим БП точка като отделна задача, като в нея единствено можем да използваме това, което ние намерихме за скоростта в спокойна вода. В случая тя не ни трябва, но скоростта по течението 20. Затова ще си направя нов съкратен запис, за да си опиша новото условие. Имаме скоростта срещу течението, която е 14 км в час на лодката, и получихме, че по течението е 20 км в час. Имаме отново чертеж, примерен, с двете пристанища А и Б, и ние знаем, че от А към Б лодката се движи срещу течението. Те тръгват едновременно с Сала, който се движи с скоростта на самото течение по течението, така че в случая той няма как да тръгне в посока Б, затова ще се движи в противоположната посока и ние имаме, че лодката тръгва срещу течението, отива до Б, връща се и настига лодката на 12-я километър от А. Т.е. това разстояние, което се получава от А до мястото, в което се настигнали, е 12 километра. Самия Сал, скоростта му е скоростта на течението на реката, т.е. 3 км в час. Пътят, който изминава Салът, е 12 км. От тук можем да намерим времето. Времето е равно на пътят разделен на скоростта, или 12 делено на 3 равно е на 4 часа. Това е времето, което пътува Салът. В същото време пътува и лодката, която се движи. Означаваме пътят от А до Б с неизвестна буква Хикс, като Хикс трябва да бъде по-голямо от 0. Аз ще си сложа тук една буква до мястото, до където са се срещнали, и ще изразя цялото разстояние, което е от Б до С, като Хикс плюс 12, защото двете разстояния трябва да се съберат. Отново съставям таблица по течението и срещу течението. В, Т и С имаме по течението и срещу течението. Скоростта по течението беше 20 км в час, а скоростта срещу течението 14 км в час. Разстоянието, което се изминава срещу течението, е Хикс, а разстоянието, което се изминава по течението, е Хикс плюс 12.
И ни остана времето да попълним. То се намираше като разделим пътят на скоростта, т.е. по течението се получава хикс плюс 12 върху 20, а срещу течението хикс върху 14. И времето, което и се изминава по течението и срещу течението, ако ги съберем, трябва да получим тези 4 часа, които намерихме, че настига лодката Сала. Или Сала всъщност се движи 4 часа. Трябва да разширим до най-малко общо кратно. На 2, на 2, 5 и 7, 2 по 2 4, по 5 20, по 7 е 140. 140 делено на 20 е 7, 140 на 14 е 10, разширяваме и четворката, не забравяме и си съставяме уравнението, което започваме да решаваме. 140 по 4 е 560, разкриваме скобите, плюс 10 хикс е равно на 560, 17 хикс, прехвърляме 84 от другата страна на равното и получаваме 476, което трябва да разделим на 17 с опашка. Получава се 28 км, което е отговора на тази задача, т.е. намерихме разстоянието между А и Б с условието, което беше в Б подточка. Задача 24. В правоъгълен триъгълник ABC начертаваме си един триъгълник. Ъгъл С е 90 градуса. Са построени ъгълополовящата АД и отсечката BH, като знаем, че H принадлежи на АС. А подточка BH е ъгълополовяща, т.е. и двете, и AD и BH са ъгълополовящи. Трябва да намерим острия ъгъл между AD и BH, т.е. един от тези два ъгъла, защото те са противоположни и равни. Аз ще си означа една точка ОО, която да бъде пресечната точка на тези две ъглополовящи и ще опиша ъглите. Това, което мога да си означа е, че ако този ъгъл тук означа с хикс, съседния на него също ще бъде хикс, защото АД е ъглополовяща. Основното свойство на ъглополовящата е да разделя ъгъла на две равни части. Тоест, ако тръгна да описвам задачата, АД е ъглополовяща, следователно ъгъл CAD е равен на ъгъл BAD и аз си ги означавам с хикс. Какво можем да кажем за ъгъл B? Сборът от ъглите на един триъгълник е 180 градуса, т.е. ъгъл B можем да го намерим, като от 180 извадим сборът на другите два ъгъла. Ъгъл С е 90 градуса, а ъгъл А е 2 пъти хикс. Разкриваме скобите. 180 градуса минус 90 градуса минус 2 пъти хикс.
И получаваме, че ъгъл B целият е 90 градуса минус 2 пъти хикс. BH по условие в А подточка знаем, че е ъглополовяща. Следователно тези ъгли, които са образувани при ъглополовящата, също са равни, т.е. имаме същото условие, че BH е ъглополовяща, следователно ъгъл ABH е равен на ъгъл CBH. Само единия ъгъл ще бъде половинката на целия ъгъл B. Ще изнеса пред скоби 2 и в скобите ще остане 45 минус хикс върху 2, за да мога да съкратя знаменателят. И за този ъгъл тук се получава 45 минус хикс. Какъв ъгъл е AOH за триъгълник AOB? Това е външен ъгъл и той е равен на сборът от другите два ъгъла в триъгълник AOB, т.е. ъгъл AOH, който ние търсим, е сборът на ъглите при основата на този триъгълник, т.е. хикс плюс 45 минус хикс. Противоположните знаци се унищожават и само за този триъгълник, за този ъгъл получаваме 45 градуса. Б подточка. Отново започваме с чертеж на правоъгълен триъгълник с ъгъл С 90 градуса, ъглополовящата АД и БХ, което в тази подточка няма да бъде ъглополовяща, а ще бъде обикновена отсечка. Знаем, че острия ъгъл между АД и БХ е 70 градуса. И знаем, че ъгъл АБХ е равен на 11 пъти ъгъл CBH. Тоест, ако трябва да ги означим в чертежа, ABH е хикс, CBH е хикс, а ABH е 11 пъти хикс. Това можем да заключим от условието. Търсим градусната мярка на ъгъл ABC. Колко е? По идентичен начин започваме да разсъждаваме. Имаме острия ъгъл при пресичането на ъглополовящата и отсечката. Можем да намерим и тъпия ъгъл, защото те са съседни и образуват изправен ъгъл, така че ъгъл AOB е равен на 180 градуса минус 70, 110 градуса. По идентичен начин ще означа ъгъл А. Той е равен на 180 градуса, сборът от всичките ъгли, минус ъгъл С 90 градуса, плюс ъгъл Б, който общо е 12 пъти хикс. Разбира се, хикс трябва да бъде положително число, когато въвеждаме неизвестната буква. Решаваме, като разкриваме скобите. И получаваме ъгъл А да бъде 90 градуса минус 12 пъти хикс. АД знаем, че е ъглополовяща. Следователно ъгъл CAD е равен на ъгъл BAD и това ще бъде половинката на ъгъл А, или 90 минус 12 хикс върху 2. Изнасям 2 пред скоби.
за да мога да съкратя и получавам, че малкият ъгъл, който е образуван от ъглополовящата, е 45 минус 6 пъти хикс. И сега последно за триъгълник АОБ. Можем да кажем, че имаме информация за всеки един от ъглите, а сборът на трите ъгъла дава 180 градуса. Съставяме едно уравнение и когато го решим и получим хикса, трябва да заместим след това, след 45 плюс 110 е 155 градуса плюс 5 хикс е равно на 180 градуса. Прехвърляме от другата страна. Получаваме 5 пъти хикс да бъде 25, а само хикс да бъде 5 градуса. Ъгъл ABC беше 12 пъти хикс, което означава 12 по 5 градуса, общо 60 градуса за този ъгъл.